Травмите са нещо, което искаме да забравим. Не само личните, но и семейните травми. И всъщност това не е въпрос на желание. Това е механизъм за справяне с травмите, който се задейства автоматично. Въпреки че спомените избледняват или просто изчезват, последствията остават. И сега, как да излекуваме нещо, ако не знаем какво е, ако не знаем, че го има? Тези избледнели травматични спомени могат да се появят в сънищата ни, както за личните, така и за системните семейни травми. Затова включването на сънищата в констелационната работа ни дава изключителна дълбочина на терапевтичния процес. Щръкнете на връзките в описанието, за да научите повече за следващата ми група с семейни констелации и за безплатното събитие с констелации на сънища.